Не само на днешния ден прощавайте и искайте прошка, а по принцип го правете. А какво сготвих днес? В тиган сложих масло, олио, чесън, мащерка. Като се затопли това, слагаме червен пипер и махаме от котлона, за да не пригори червения пипер. В пилето слагам магданоз, мащерка, лук, половин глава, мазнина и посолявам. Този аромат отвътре се отразява и отвън. В тава наливам половината от бирата, на шишето набучвам пилето и започвам да го мажа. Ето по този начин, също така го и посолявам. Картофа за гарнитура ще го нарежа на едро и го добавям към тавичката и към месцето. Поръсвам с червен пипер и самардала. Добавям малко мазнина на картофа и отново добавям лук. Шишето го допълвам с вода догоре и завивам по този начин. Отива във фурната за 1 час. След 1 час махам, доливам вода и отново във фурната за още час.